българско селфи. Американците искат да ме поробят веднъж за винаги. Руснаците искат да ме освобождават постоянно. Еврогейовете искат да ми сменят пола и да ми вземат детето. Аз искам детето да учи на Запад. Мразя Запада. Искам да се изправя срещу тиранията му, но и да паднат визите. Турците искат да си ме върнат, гърците искат да не се връщам другото лято. Македонците не ми признават историята, аз не им признавам държавата. Нищо, че едно време аз първи им я признах. Искам да изляза от нас и от Европейския съюз. Но македонците да не влязат. Англичаните не искат да ходя при тях, но те идват при мен, защото тук няма толкова мерки. Искам спешно да се вземат мерки, да няма повече никакви мерки. Искам светът да знае, че ние сме измислили компютъра, но няма да им дадем да ни превърнат в компютри. Не искам да се стоя отдясно в метрото и викам беге олево. Съединението прави силата, но всеки сам си преценя. Искам да се събираме. Стига толкова разделение. Но не искам да събирам разделно. Нали накрая всичко отива на едно място. За големите идиоти има място в университета, за малките деца няма място в детската градина. Не ми харесва как ми освояват фондовете, затова ще си освоя балкона. Съсипаха я тая държава, но да живее България. Защото тук нищо не става, но ние сме номер едно. Накъдето и да се обърна, виждам фашизъм, медицински фашизъм, медиен фашизъм, либерален фашизъм, само в обикновения фашистски фашизъм не виждам грам. Аз съм българче, обичам, ама не го знам цялото до края. България ми е на сърцето, Левски и Ботев са ми на прасеца. Обичам възрожденците, но днешните повече, защото тия от едно време са се борили да бъдем европейска страна, а днешните се борят да не сме. Напредък. Християнин съм, не съм религиозен. Един нов пророк ми казва да пия белина. Тя вреди на дрехите, но помага на здравето. И не е точно белина, да е, просто има малко белина вътре. И човекът не е точно пророк, работи като шпакловчик. Ама какво от това, нали? Исус е бил дърводелец. Пък и Месия, значи помазан. А шпакловката идва след мазилката. Значи моят човек е над Месия. И аз съм над нещата. Не съм точно щастлив, но искам да бъда. И май в това е цялата работа.